Червената светлинна терапия е неинвазивен метод с широко приложение за човешкото здраве. Имаме два вида уреди за червена светлинна терапия. Едните са инфрачервени лампи с крушка. Другите са LED лампи. Каква е разликата помежду им? И двете светят с червена светлина. Solex лампата излъчва широко спектъра на светлина в червения диапазон. Тази светлина не е с конкретна лечебна дължина на вълната. Solex лампата произвежда голямо количество топлина, която загрява тъканите, но не действа на ниво клетки. Част от енергията на светлината се губи по този начин. Също така има риск от изгаряне. LED лампата излъчва светлина с много точна дължина на вълната, около 600 нанометра червена светлина или около 800 нанометра инфрачервена невидима светлина. LED терапията прониква надълбоко до митохондриите на клетките и ги захранва с енергия. Това стимулира клетъчната регенерация. LED лампата почти не излъчва топлина по време на работа и няма риск от изгаряне.